все пак наркотици и те неща са насякъде около нас и се замислям, човек толкова ли няма какво да прави, че стига до най-лошото? Види се замислям за това нещо. ето му а тук спомня, че я работа в затвор, не знам дали знаеш. Падам ли, човек? Падам ли, бале? Имам поне 15 кликбейта от нашия ти, ти разговор. Ти не си ме питал, аз с какво занимавам. Аз съм питам, на първо ти... мяло професионална боксьорка, На второ място да. съм каскадьорка, дублерка, актриса. актриса, модел. По-малко имам актинг, много кратки. Но... По По-скоро дублиране. имам и актинг. Сега, сега ще, излезе нов ми филм Рецоня. Не го имам актинг, uh, но не много. Но пак си го слагам в портфолиото. Танцувам, работя в затвора represent, uh, Prison Representative, организирам турнири по бокс. Стига бе, да, бе, да, в затвора. затвора да, Нашият централен софийски. И ако има някъде другите градове. Майко, това е мега интересно. Също човек. така съм motivational speaker мотивирам хората, канат на събития, да ги мотивирам, тъй като... Да ги подгряваш малко. И... Да ги подгрявам, защо трябва те да се отказват от живота и защо не трябва да се отказват. Защо аз разказвам, че имам 12 операции, 23 гипса и продължавам да живея да се бия и, и да съм луда и да съм щастлива. Защо го правя това нещо? Ето това ги мотивирам, като си разкажа историята, Боже че мили. съм а, дете на... А, Майка бяла, баща чернокож, mm -hmm. в свят пълен с еднакви хора. Аз съм различни, трябваше да се наложа в обществото. Всичко това го разказвам на хората. И така имам и мой бранд за, бран за дрехи, който го спрях в момента, тъй като искам малко да се наложа в спорта и да си направя нов. Не и, ми свиваш... и с брат ми имаме зала, която тренираме деца и в Екзе организираме партията. Човек си вълш ми е, или топки, или аз не знам как да го нарека в момента. Просто почвам някак... да примигвам такова. Знаеш, как е, възможно? ми е най-гадното? Някой като каже, аз а, мога само едно нещо да правя на ден. Или нямам време. Как така нямаш време? Нямам време, любимо. Някой като ми каже, нямам време. Нямам... Абе, ей, аз правя хиляди неща. В един ден се случва да ги направя понякога. Сега съм ги намалила заради спорт, защото имам състезания. Всичко това обаче, примерно, по телефона мога да го правя. Дали резервации, дали, примерно, екзе нещо, дали трябва да помагам, дали а, кастинги, работи, пусти... Е, така, та, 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 та. та. Mm -hmm. се. Три сака да си слагам в колата. Един за снимки, един за тренировка, един за нещо друго. Случвало се. Как ти си припита накрая, човек? Не, няма как да не Просто... съм. Случва се, обаче, като знам, че съм си свършила всички работи в живота, аз това ти казах. Има един тик, имам, имам си а, списък с нещата, които имам да правя и си ги тиквам всеки ден. аз съм така, в смисъл да. за всеки ден какво трябва да отметна? Точно така, какво, като го отметна и като съм, о, супер свърших това, супер свърших това, браво, Джона, браво, ляги да почиваш или ти да върши работа и така, и така, и така. Вчера, mm -hmm. према, бях много изморена, ка... поканиха ме на рождение, толкова бях изморена, викам, бе, я оти е на рождение, де. я оти е, защото в Америка си сама. Веднага така, се сети. Да грабиш. Веднага се сетих. Кога да ме в Америка пак. Ще видим как ще минат състезанието. Uh -huh. Да ме попита за да задай ми въпрос. Да. Да видиш убиец ново... в очите. Много е ми е интересно. Не е приятно. Какво? Да видиш убиец в очите. А, не е приятно. Не е приятно, не. Е. Не е приятно да зададеш въпрос на един убиец. Ти защо уби, защо наряза майка си и сестра си в плик и защо ги изхвърли? И той да няма какво да ти каже. Или защо някой с лека присъда, кражба, защо го направи това нещо? Еми, Джоана, нямаш какво да прави друго. Или. Ема, ти си психолог там? Не. Ли? Организирам турнири по бокс. Идеята на организацията е агресията. Не на агресията, не на наркотиците. Тоест, ти всичко това да го прилагаш, да го вкарваш, да го. Използвай момента. Да го култивираш. Да. В... Деня, в който ние правиме мачовете. Имаш, примерно, един месец по казваме, те тренират и така нататък. Това е Имат зал, има има зала в затвора, всичко е дадено, ръкавици, всичко. Всеки си тренира по два часа на ден. Примерно, тренира сериозно, изхвърля енергия там, не е по. скелиите и наляво, надясно. Не се занимава с глупости. И спортът е нещо, което е най-хубавата храна. Спортът ти дава а, една мотивация и ти дава. Точно uh, когато си изморен, ти дава сила, разбираш. Uh -huh. Идеята е, че ти ако в затвора слушаш, имаш uh, добър, um, нали, добри точки, натрупани точки, uh, характера ти, та -та -та, има определени неща, които трябва да изпълниш, имаш право да участваш на турнира и ти се намаля присъдата. Ако, Това... ако спечелиш ако... или ако участваш. Ако, ако участваш. Ние ако правим два турнира в годината, прео ние правим между два и три турнира, в зависимост при възможностите, нали какви са. Ако се правят повече турнири, намалят и се присъдят и може да по-рано. Има подаръци, като това сме. да виждаш 4 часа семейството ти, примерно. Иха! Те са доста стимулирани. Пример, Не всички участват, сигурно. Пример, по- всеки гледа участват и това е най-хубавото нещо, което може се учи. мечта е това за Майк Тайсън ти едно време къде е лежал. Ти представяш че ако трябваше да участва някой турнир по бокс, за да излезе по-рано от затвора бързо прекъсване на разговора ми с Джоана Нуамеру е само и само, за да ви напомня да се абонирате за моя канал, да цъкнете един сабскрайб, т.е. да цъкнете една камбанка, за да може моите видеа да ви излизат първи хора. Разберете, това е начинът аз да не само да продължа да съществувам тук, така да а, това, което правя да достига до повече хора и ви гарантирам, че ако вие ме наградите с нещо подобно, аз ви го връщам директно с по-голямо качество и с по-голямо количество на това, което върша. Благодаря ви и между другото допълвам, разбира се, Клуб Плъв включва и ексклюзивно съдържание към всяко видео. Вижте някои от тайните неща, които си казахме с Джоана, които вие няма да чуете само защото не сте в Клуб Плъв. има убийци. Защо? Защото ти от малък си му казвал, не, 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 не. Не си го порощавал, разбираш, не си му помагал. Аз, като бях в училище, учителките ме молеха да за да може децата да не им отговарят. Тази народопсихология ни е някакси обгърнала, нали? Да. На изречението, абе ти на мен ще ми кажеш? Да, аз искам ти да ми кажеш, по принцип. Поправете малко сгръша за да стана по-добра. И какво изпита във Бърнаута, понеже мисля, че всеки е а, ами, имал... Ами, вот, мотика, че изпитах... Как така ще е българ? Какът българите са бели? Какви коментари чета аз? Та и аз пишам... А, смятай. Познавам uh, Джерра Бъттлър, Антонио Бандерас, познавам. жан клод Ван Дам, познавам. Имаш ли им телефоните? Не, Дав, дават ли им книги? Винаги в, съм, свор... се чудило, да. Да, дават. Но неща се дават. Нашия затвор специално се дават. Аз имам и специален официален документ, че мога да ходя в затворите в Америка. Просто е така, реших да, да експериментирам с екипа ми и всички от главна дирекция Централен Софийски затвор. помоли ги към. Направете ми документ да отида в Америка да видя как са затворите там, но не ме допуснаха. Не Защо? ме допуснаха, защото а, техните закони са много по-строги от нашите. И за тях е много добре да вкарат затворите. Оттам печелят пари от държавата. Един затворник те носи между 500 и 1000 долара uh -huh. на ден. И те за това. На ден. На ден. То му е... И на ден. Аз не му повярвам. И за това. И за това те, като ги съдат, ги съдат за а, много години. От 5 до 150. Бати, Ти знаеш за какви пари говориме. И на тях има е добре те да вкарват хора в затвора, а при нас прино, не се взима толкова много пари, а, нали, други са законите, други са нещата. И, аз, И са как... ни по-леки наказанията. Точно така. И аз казвам, може ли да попитах на човека на рецепцията в Америка, това още трета седмица, като в веднага се организирах да отида на първия затвор, който беше до квартала ми. И те казаха, виж, тук нямаш право да влизаш без еди без един какво. И идеята е, ние вкарваме престъпниците, обаче ние, нали, държавата взима пари за това нещо. И ако им направим турнир по бокс, те да излизат по-рано, ние не нищо. Буквално ни го казах, учите. Тоест, те си чакат или те да си умрат, или до закон. А до живот. Скандал. Ужас. И аз това, като казах на. Тук ще викам, <съкъм> мале, мале. А ние при нас ни е цел да има празни затвори и по-добри хора. И наистина, наистина, адски съм благодарна. Толкова турнири а, се направиха и толкова много престъпници излезаха, добри хора. Както искаш да приемеш. Престъпника излез добър човек. И се поправи и пошел на тренира. Благодаря на спорта. На един човек да си помогна. Ти си богат. На един, mm -hmm. на един, на един да си помогна. Това е толкова силна, силна тема, нали? Да. Силно отваряне на тема в момента правиш. Да Още и... Е момента за, за престъплението, за наказанието, да, за това аз... кой е добър, кой не е. Аз а, не, имам сърце, не мраза лошото. Това е нещо, което не мога да поправя, но правя малко добро, средно добро, така, така, така и става голямо добро. Когато правиш добро, Добро, ще получиш. Според мен ти доста добро получаваш. И, и е, пръскаш добро. Надявам се. И поне така да, изглежда. Да, да помогнеш на престъпник не звучи окей. Okay. Разбереш? Аз не му помагам, а, нали, как се вика а, по този начин. Аз му помагам с спорта. Да си отвори очите. Или някой, ако е влезал за побой или за нещо друго, концентрирай си агресията в ринга. Имаш възможност. Три пъти в годината да участваш на турнир. А Имаш да... има ли там? Има, има, има момчета, които са по-опитни и те помагат. Нали. Понякога влизам и аз в затвор да ги тренирам, да ги, да ги загрея и така нататък, да им дам някой съвет, нали, защото аз съм постоянно в, в спорта и аз имам право Каквото искам да правя долу в залата с тях, мога да им кажа така и така, така и така. Те те гледат като Господ, си го да. Да, примерно. Не, Господ не е точно. По-скоро като пърче месо. Да, примерно, като майко. Например, мога да ти покажа клипове, сега не съм подготвен ще ги пратя да видиш как се радват. И затвори, как се радват, че е спечелил и получават медали, купи, храна, всичко си е както си е. Въпросът е, че от тук нататъка, т.е. каква идея е, за живота. Mm -hmm. Мен ми е цел да ти променя мисленето. Не е Че този... може и по този начин така. То това е Че може и с спорт ти да се спасиш от лошото, което си направил и към някой, който си направил, каквото е си направил, но тези, които имат а, много тежки присъди, нямат право. Те какво правят? Тези, Те... които са най-тежките убийства, най-тежките най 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 случаи нямат право на въобще да, да бъдат допуснати до турнира. Говорим с те, които са, примерно, по-леки по... кражби. Да, по-леки, по-умерени, по... А добре, у а... нези в... Изолатор ли са? Из, не точно изолатор, по-скоро те си лежат до живот. Тези, които са до животни присъди, да. До животните присъди нямат право нали, на безправна обмяна, нямат право въобще то каква е идеята на, на турнира, тези, които да, излез, да излезат по-рано, разбираш ли? Нали, да не са агресивни. Но другите, но другите, които са с тежки присъди, са на определен етаж... Не, даже не, се, не, не бъдат допуснати да слизат, да таковат и така. Ти можеш различни си да си представиш какъв е този живот, да знаеш, че в края а... на живота си ще стоиш ще си... там. Ти а... говорила ли си такъв човек? А, не, не съм била допусната от такъв човек, но са ми разказвали. А, влизайки в затвора за първи път, аз бях малко е така. Нямам страх от нищо. Но идвайки те да ме поздравят здравей, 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 здравей. И аз много винаги разпитвам ти какво си направил, що си вътре, що си вътре, що си вътре. То е като с здравей, и да, здрасти. Да, та, и един казва, аз наркотици, аз това, аз онова. Абе, колко години си тук? Еми вече 10, точно колко имам, още две. знаеш кое ми е най-гадното, не съм си виждал семейството, не... Тата, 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 и сега благодарение на турнира, като чуя само това и аз ми, ми става хубаво, нали? Благодарение на турнира, ето, Последните две години мога да излезе по -раум. детето ми, не мога да си говя тата. Тоест, те се замислят, че какво губят. Mm -hmm. Какво губиш ти? Ама не всички. Не всички. А, не всички, не, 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 не. Не всички абсолютно. А, има си разграни... разграничения. Има, има такива, които са допуснати, и които не. Пак ти казвам, зависи а, по какви точки ти се справиш, дали работиш, защото всички работят в затвора. Всички, кой чисти, кой а, готви, нали, кой бърши. Обществено, кой... полезен да, труд. Примерно. Да. И който спазва правилата, който слуша, има право да участва. Тези с най-тежките не могат да бъдат допуснати въобще до турнира. Това няма как да стане. Те са си до живот. Идеята... Засервали ли си ги въобще? Как изглеждат? Да, хора? Ми, те са на, да кажем, не са ще изложени на кой етаж. Точно 8 или 11 бяха група, те са по групи. Горе никой не се качва. И никой не комуникира с тях. И много рядко имат един час на ден свободен, пускат ги в двора, един час нещо такова и това беше. Не и си съм... ходят с белезници през цялото време. Не, май са пуснати, май са пуснати. Но, но това, че да се стигне до там, значи психически проблеми. Значи психически проблемите не са били малко ти да нараниш чуш човек или нещо друго. Това... Ама не, защото за убийства им дават по-малко по принцип в България, за съжаление. И има и такива до живот. това, най- това, това да убиеш някой... А... Нали, това те са оказали, до Често ги изкарват луди. И така, по да. Те който, си намери, малко. който си намери пролука, излиза луд. От... Да. да. Но тези за доживотните след няколко години може да пробват да излезат по-рано. Вече това подробностите не ги знам. Всеки случай е различен. Да, Идеята да. е, че тези с по-леките присъди, с наказанията, нали, дали, дали наркотици, дали кражби, дали нещо друго, тези хора имат право най-вече да участват и те си тръгват по-бързо. И да видиш един променен човек, това е, това е страхотно.